На здраве! По-добре здрав! Скъпи приятели, добре дошли в Зона здраве. Аз съм Ради. Здравейте от мен, аз съм Божидар. Започва здравното предаване на Радио Гласът на надеждата. Темите днес – как да управлявате астмата в градски условия. Когато бутилка кола се равнява на 8 км ходене пеш. И поредицата «Здраве и благоденствие». Проверени факти и медицински изследвания. Изпитани рецепти и лекарски съвети. С грижа за вас. Защото това е по-добре здрав. Вие слушате Радио Гласът на надеждата. Обадете ми се на телефон 633 533 с код за Пловдив 032. Избягването на местата, където въздухът е силно замърсен, може да помогне да контролирате астмата според ново проучване. Водещият автор Крис Карлстън от Университета на Британска Колумбия в Канада обяснява, че замърсяването на въздуха се свързва с влошаване симптомите на астмата. Ако страдащите обаче избягват тези места, може да има положителен ефект върху състоянието им. По време на малкото проучване, участникът се придвижва с колело до работа и избира маршрут, по който замърсяването на въздуха е в по-малка степен, в сравнение с обичайния, по който ежедневно се придвижва. Според Карлстън, с помощта на този опит алерголозите могат да обединят своите знания за ефекта на замърсяването на въздуха по отношение на отделните грижи за пациентите, особено в случаите на астма. Учените обясняват, че в конкретния случай трябва да се избира маршрут, който да не бъде в непосредствена близост до главни пътища, където замърсяването е в по-голяма степен. Оказва се, че когато маршрутът е променен и 15% от него е на разстояние от 300 метра от натоварения градски трафик, симптомите на астма се подобряват. А сега продължаваме с нещо много интересно. Ако вместо броя на калории на етикетите пишеше друго, светът би бил по-здрав, смята Сара Блайк, доцента в школата по обществено здраве към университета Джон Хопкинс. Какво би станало, ако етикетите на храните информираха хората точно какво означават калориите, измерено в физически упражнения? Калориите в бутилка Кока-Кола, например, се равняват на 50-минутно тичане. Тогава решението е просто. Кое предпочитате? Да прекарате вечерта си на бягащата пътечка или просто да се спестите газираното? Има хора, които биха казали, че да се пише на етикета необходимата физическа активност за изгарянето на калории е усъкътяваща идея, която убива удоволствието. По-добре да пиеш Кока-Кола с усмивка, а не с огризения на съвестта. Други биха протестирали на база по-резонния аргумент, че е невъзможно да бъдат избрани такъв тип упражнения, които да са универсални за хора на всякаква възраст, с всякаква телесна маса и физическа форма. Сара Блайк, доцент в школата по обществено хранене към университета Джон Хопкинс, не е сред тях. Тя мечта етикетите да станат точно такива. Последните 4 години преобразуването на информацията за хранителните вещества в еквивалентни упражнения е основна насока в набиращите популярност изследвания на Блайк. Последните констатации за ефективността на тази идея бяха публикувани. При провеждане на изследването учените са поставили надписи до газираните напитки и соковете в магазини в Балтимор, които гласят: знаехте ли, че изгарянето на калории на бутилка газирано или плодов сок изисква 50 минути тичане? Или знаехте ли, че за изгарянето на калории от бутилка газирано или плодов сок е необходимо да изминете около 8 км пеша? Надписите заместват реални етикети на храни, но все пак ефектът от тях е много ясно различим. Те ефективно довеждат до по-малко покупки на сокове и газирани напитки или до закупуването на по-малки разфасовки. Блайк също така твърди, че новите етикети биха довели до трайни поведенчески модели. Доказателството е, че дори след като надписите били свалени, местните жители продължили да купуват по-малко газирани напитки и сокове.
Проблема с калориите е, че те не са много смислени за хората, казва Блайк. Средностатистическият човек не разбира особено от калории, нито пък е особено умел в изчисленията. Тези аргументи са стимул за все по-мащабно движение за въвеждането на максимално опростена и практична система за описване на хранителни вещества. Някои предлагат система, подобна на светофар, където здравословните храни са обозначени с зелена светлина, а вредните са с заклемяващо червено. Жълтото е запазено за всичко останало. Други предлагат дори още по-прости символи, с дигнат или обърнат надолу палец. Да приемем, че знаете, че е необходимо да консумирате около 2000 калории дневно, нещо, което, примерно, повечето хора не знаят, коментира Блайк. Да кажем, че един хамбургер в Макдоналдс осигурява 250 калории. Изчислението на съотношението между 250 и 2000 не е лесна задача. Повечето хора не могат да го правят и със сигурност не могат да го сторят бързо, докато се опитват да направят поръчка в ресторанта. Плюс това, онези, които консумират най-много вредни калории, обикновено са и най-слабо образовани и информирани по здравните въпроси. Те съставляват онзи най-висок процент от населението, за който е типично затлъстяването и свързаните с него хронични заболявания. Новите етикети трябва да са достъпни и разбираеми най-вече за тези рискови и необразовани групи. Блайк стартира през 2011 своето проучване, след като пътува из някой от бедните квартали на Балтимор. Там тя вижда къщи с заковани прозорци и става свидетел на търговия с дрога по аглите. Замислих се дали хората, които живеят тук, изобщо се интересуват от калориите в храната, която консумират. И тя поставя надписи за еквивалента като упражнение в един от местните магазини, който дава сериозен ефект. При изчислението от калории в упражнение обаче далеч не е толкова просто. Измерването на енергията в храната се основава на осреднени стойности, отбелязва Блайк. Осреднена е обща диетологична препоръка за 2000 калории дневно, която е крайно приблизителна и зависи от възрастта, теглото, активността, вродения метаболизъм и дори температурата на околната среда. Примерно някои спортисти имат нужда от около 4000 калории, но по нейни думи, осигуряването на приемлива средна граница е много по-добре от абсолютна стойност от типа на брой калории. Броенето на калории като цяло ужасен подход към храненето. Както гласи една от популярните мантри сред специалисти по правилно хранене, калорията не е калория. Калориите от въглехидрати влияят на тялото по различни начини от тези от мазнини или протеини. Телата ни се справят чудесно с приемането и съхраняването на калориите от храни, но не са особено добри в изгарянето им. И това се дължи единствено на упоритите усилия на организма да остава все пак жив. Според Дейвид Лудвик, професор нутриционист в Харвардския университет, огромната разлика в ефекта на различните типове калории върху тялото е резултат от дойността на хормона инсулин. Консумацията на твърде много рафинирани въглехидрати освобождава инсулин, който програмира мастните клетки да поглъщат и съхраняват въглехидратните калории. Нивата на кръвната захар спадат, което задейства реакция за усещане за глад. Съответно, възприемаме това като забавен метаболизъм и огладняваме отново скоро след храненето. Дейвид е прав, казва Блайк. Ако хапнете бомбон в 3 след обед, а не ябълка, ще огладнеете отново много по-бързо. Но мисля, че начинът, по който трябва да възприемаме нещата, е калорията е калория, оставяйки на страна тези пикове на кръвната захар. Ако се стремите да понижите теглото си, намалявайки калориите без значение какъв вид са те, това ще доведе до резултат. Друг проблем с този подход е, че хранителната индустрия напоследък е възприела броя калории като средство за маркетиране на вредни храни. Например, маркетингова кампания на Coca-Cola в Санта Моника включва това. Минувачите могат да се качат на гигантски велоергометър и да въртят педалите, докато изгорят достатъчно калории, за да си спечелят малко кенче Coca-Cola. Според изчисленията на компанията, това са били оптимистичните 23 минути. Събитието, част от кампанията им, борба с затлъстяването,
Умело за здрави представите, че калориите от вредни храни не са проблем, стига да сте физически активни, което е невярно, доколкото дори най-активният човек може да развие хронично заболяване от богата на въглехидрати диета. А за повечето хора е почти невъзможно да правят толкова упражнения, че да надделеят над метаболизма си, особено когато навлиза цикъла на глад след изобилие от въглехидрати. Препоръката на Лудвик е да се концентрираме върху ограничаване на храните, които прекомерно стимулират мастните клетки. Рафинираните въглехидрати и концентрираните захари да съхраняват енергия. При такова хранене, според него, на практика можем да игнорираме калориите и вградената в тялото система за глад и ситост ще се грижи сама за себе си. Той и Блайк са на идентични позиции по отношение на намаляването на приема на въглехидрати. И по този въпрос цари консенсус сред експертите по правилно хранене. За съжаление, реализацията на стратегията на Блек за поставяне на физически упражнения вместо калории върху етикетите е подложена на сериозен натиск от лобистки групи от хранителната индустрия. Затова не изглежда да има голяма вероятност нейните идеи да се превърнат в закон, поне в САЩ. Остава надеждата на Блайк подходът с посочване на упражнения, необходими за изгарянето на консумираните калории, да бъде възприет от ресторански вериги или хранителни компании, желаещи доброволно да изграждат прогресивен имидж на загрижени за общественото здраве. Да, този материал беше много интересен и между впрочем всеки може да си извлече някои неща за него, които да му вършат работа. Ние прекъсваме за момент в По-добре здрав и ще продължим само след малко. Не сменяйте честотата и останете с нас. Продължаваме с новата ни поредица Здраве и благоденствие. Уважаеми слушатели, вашите въпроси са важни за нас. Пишете ни на адрес Пловдив, пощенски код 4000, улица Антим, първи номер 22, звукозаписно студио. Здравейте отново в По-добре здрав. Ние сме на линия Божидар и Ради с поредицата Здраве и благоденствие. През 21 век медицинската наука прави големи крачки към подобряване на здравето. Познанието в областта на физиологията и болестите се увеличава. Общественото здраве оценява високо факта, че подобряването на здравеопазването, изграждането на канализация и доставянето на чиста вода се отразява положително както върху качеството на живота, така и върху дълголетието на милиони хора. Разработването на ваксините и имунизациите е един от най-рентабилните начини за предотвратяване на инфекциозните болести, изкоренява едрата шарка към края на миналия век и силно намалява вредите от детския паралич и дифтерита. Докладваните случаи на дребна шарка, заушка, рубеола, тетанус и дифтерит спадат рязко с около 90%. Инфекциозните и заразните болести, тези, които се разпространяват чрез бактерии, вируси, гъбички и паразити, например туберкулоза, малария и хепатит, продължават да причиняват значителни проблеми по целия свят. А ХИВ и СПИН са отнели живота на около 1 милион 700 хиляди души само през 2011 година. И все пак не можем да подценяваме огромните стъпки в здравеопазването. За съжаление, напредъкът в медицината има и друга страна. Докато ангажираните правителства и здравните експерти се съсредоточават върху лечението, контролирането или отстраняването на инфекциозните заболявания, болестите на цивилизацията се увеличават неимоверно. Те поразяват всички общества по света, развити и развиващи се икономики, охолни и бедни страни. Свързани са главно с начина на живот и представляват огромна заплаха за нашето здраве, щастие и дълголетие. Много вероятно е някой ваш близък да е починал от рак, сърдечна болест, удар, диабет или хронични дихателни болести. Имате ли здравословен проблем? До сега може да сте се чувствали добре, защото не пушите или не пиете алкохол. Но храните ли се балансирано и прекалявате ли се солта? При болестите на цивилизацията поне 40% от всички смъртни случаи се дължат на консумацията на храни с високо съдържание на наситени мазнини и трансмазнини, сол и рафинирани въглехидрати.
Избирате ли диетата си мъдро и внимателно, насочвайки се към разнообразна и добра храна в рамките на бюджета си? Някои малки промени, намаляване на солта, ограничаване на порциите и повече плодове и зеленчуци в менюто, могат да окажат много благоприятно влияние върху здравето ви. Ако обичате нездравословни и силно рафинирани храни, не се храните редовно, прекалявате с количествата или приемате прекалено много соли и мазнини, трябва да знаете, че животът ви може да се подобри. За да имате добро здраве, всеки ден трябва да правите упражнения, но вие казвате: ставам от дивана, за да похапна по време на всяка телевизионна реклама и ходя 30 метра от най-близкия паркинг до хранителния магазин. Но имате ли планирана, систематична програма за упражнения? Здравните експерти ни насърчават да правим по 10 000 стъпки дневно. Трябва да бъдем физически активни поне 30 минути всеки ден, за да може нашето прекрасно тяло да функционира по най-добрия начин. Затова, ако се оплаквате, че сте твърде заети да правите упражнения, но наистина искате да започнете, слушайте нашата нова поредица. А вашите взаимоотношения? Тя ще засегне и тях. Имате ли приятели, на които държите? По-млади хора, които съветвате? Хора в нужда, на които помагате? Социалната подкрепа и връзката с Бога и другите също подобряват здравето. Може би имате разрушени взаимоотношения, които имат нужда от ремонт. Бог има план за вас, който е далеч по-добър от всичко, което изобщо можете да си представите. Щастливи ли сте? Събуждате ли се с воля за живот? Ходите ли с енергична стъпка и с усмивка на лицето? Или всичко ви идва в повече? Чувствате ли безпокойство или обесърчение? А бъдещето? Струва ли ви се безрадостно? Измъчат ли ви мрачни мисли за безмислие, провал и поражение? Докато изучавате научните факти и откривате принципите на Библията, които имат универсално приложение, ще разберете, че съществува реална възможност да бъдем щастливи. Има почти 100% вероятност разочарованието, сърдечната мъка и изпитанията понякога да помрачават дните ни, защото живеем в свят изпълнен с грях. Но Бог е по-голям от всичките ни изпитания, трудности и предизвикателства. Ние може да сме слаби, но Той е силен. Бог е нашата сигурност, когато се изправяме пред несигурността. Ако вината заплашва да ни съкруши, Той може да бъде нашият мир и нашата мъдрост, когато се чувстваме объркани. Ако сме оковани във веригите на деструктивни навици, Той е готов да ни предложи свръхестествена сила, за да ни освободи. А когато сме самотни, Бог е наблизо. Винаги, когато усещаме парализиращо безпокойство или съкрушителен страх, Божието Слово все още говори на сърцата ни. Елате при мен всички, които сте отрудени и обременени, и аз ще ви дам почивка. Цитат от Евангелието на Матей, 11 глава, 28 стих. Когато бремето на живота ни смазва, Исус ни подтиква да прехвърлим всяка наша грижа на Него, защото Той се грижи за нас, според първото послание на апостол Петър, 5 глава, 7 стих. А когато бъдещето изглежда несигурно, Господ ни напомня: не бой се, защото аз съм с теб. Не се страхувай, защото аз съм твой Бог. Ще те укрепя, да, ще ти помогна, да, ще те подпра с праведната си десница. Исаия 41 глава, 10 стих. В Бог ще намерим почивка и надежда за бъдещето. Нашият изпълнен с любов небесен баща ни е дал път на карта и инструкции за здраве и добър живот, който води дори до вечността. Родени сме за нещо повече от няколко десетилетия на борби и неизбежна смърт. Бог възнамерява да ни подари пълноценен живот днес, утре и завинаги. Той има невероятен план за вашия живот. Лично е загрижен всеки да живее пълноценно и да преживява несравнима радост. Всъщност, Исус казва: аз дойдох, за да имат живот и да го имат изобилно. Йоан 10 глава, 10 стих. Небесният план за човека включва физическа, умствена, емоционална и духовна пълнота. Бъдете крачка напред, споделете темите, които желаете да чуете в По-добре здрав, на телефон 032 633 533. Или ни пишете на адрес awr.bg@abv.bg. Аз съм Божидар. Аз съм Ради, очакваме ви и с удоволствие ще включим ваши материали в предаването.
скъпи приятели, предлагаме ви истинско приключение. Приложените принципи подготвят позитивните промени в нашия живот. Някои от предимствата на взетите здравословни решения ще проличат почти незабавно, но повечето от тях ще се усетят в течение на времето. Не се обезсърчавайте и не се отказвайте твърде бързо. Продължавайте да внасяте подобрения в начина си на живот и след време ще бъдете изумени от резултатите. Бог, който е изпълнен с любов, ни е дал възможността да избираме. Волята е управляваща сила на нашето естество, която ни помага да вземем решения според начина си на мислене, физическите навици, които развиваме, и духовните избори, които правим. Съвременните медицински проучвания показват, че независимо от ролята на наследствеността за нашето благосъстояние и цялостно здраве, решенията са далеч по-важен фактор. Всичко това е тясно свързано с ежедневните ни избори. Нищо не е въпрос на случайност. Святия Дух ни помага да правим и отстояваме положителни решения и да ги прилагаме на практика. Цялата сила на небето е на наше разположение. Дори да е отслабнала, никога не е твърде късно да впрегне волята си да работи за една добра промяна. Поемете отговорност за здравето и щастието си. Тези, които решат да се съобразяват с направените предложения, несъмнено ще живеят по-качествен и по-радостен живот. Разбира се, ние сме ограничени във възможността да се самоусъвършенстваме. Нашите биологични обусловености ни напомнят за някои непреодолими бариери и определят степента на човешките постижения. Но ние ви предлагаме нещо повече от всичко възможно да се постигне с човешки усилия. Вие можете да разчитате на една благословена, по-висша сила. Преживяването на духовността, родено от връзката с добронамерения Бог, може изключително много да промени живота ви. Докато ние сме ограничени, Творецът и Неговата благодат са безкрайни. Благодата е силата му да дарява на слабите способността да бъдат пълноценни, напълно завършени чрез изграждането на връзка с небето. Като се съсредоточава върху цялостната личност с нейните физически, умствени и духовни измерения, Бог ни предлага здравословен и пълноценен живот. Той излива благодата си върху нас, прекосявайки бездната, която ни разделя, като ни позволява да имаме пълнота не само тук и сега, но също и във вечността. Въпреки най-ревностните усилия в прилагането на здравословните принципи, ние не можем да избягаме от дебнящата сянка на смъртта. Но когато протегне ръка към Бога, всеки може да докосне надеждата. Любовта разтърсва земните недра. Гробовите ще се отворят пред настоятелността на благодата. Ако желаете да подобрите здравето си, науката може да ви помогне. Но ако искате да живеете вечно, търсете източника на безсмъртния живот. Скъпи приятели, очаква ви невероятно приключение с новата ни поредица Здраве и благоденствие, както и предложения за много малки крачки, които ако извървите и вземете добрите решения, корено ще променят вашия живот и ще добавят и радост, и благоденствие на дните ви. Thank you.
Това беше всичко за днес в По-добре здрав. Нашето хапче здраве, което приемаме в понеделник с чаша добро настроение по това време на тази честота. Ако искате нова порция здраве или пък ви интересуват други интересни и духовни неща, ще ги намерите в архива на нашите сайтове awr.org и awr.sdabg.org. Хубав ден и останете със здраве!